Правим лайк по Фейсбук. Доброто! Минути остават до 9 часа, скъпи приятели, да се ориентирате какво се случва и дали да не закъснете, дали да закъснете или да не закъснете. Ние обаче продължаваме супер интересния за мен, предполагам и за вас, разговор с Димитър Илиев, рали шампион на България, многократният рали шампион тук в студиото, в стъклената къща. Вчера излезе една наистина стряскаща статистика. Един учебен клас деца си отиват в катастрофи. 34 за миналата година, ако не се лъжа. Виктор, какво трябва да се направи? Пак те питам, но може би ти си човек, който наистина, ако може да се слушаме за хората, които този проблем е за миналата година 500 деца са стигнали до училище, по път за училище, не са успяли да стигнат. Тоест, това е една епидемия, нещо, което трябва всички да ни стане приоритет номер едно, защото в крайна сметка ние не се замисляме, но шофирането и придвижването по пътищата, дори като пешеходци, това е най-опасното, което правим в живота си. Няма друго по-страшно от това. И истината е, че всички трябва да дадем своя принос към това нещата да се подобрят, да станат по-добри и смятам, че всичко се крие в културата на хората. А какво мислиш за тази кампания, точно за тази кампания на Червения кръст? Чуваме ли какви ли на кампании проведени, но точно за децата, дами и господа, знаете как да се включите, ако не знаете, вижте на сайта ни enjoy.bg. Какво мислиш за тази кампания на Червения кръст? Смятам, че е страхотна и всеки, който има възможност, трябва да я подкрепи, тъй като дечицата ние трябва да им дадем шанс. Особено пък деца пострадали в катастрофа, това е нещо много тъжно, нещо много сериозно и техният живот значително се усложнява от тук нататък. Точно сега преди Коледа може би е най-подходящия момент да дадем своя принос. Като казахме Коледа, да те питам, знам, че имаш дъщеричка на 8 години. Вие писахте ли писмо на дядо Коледа? Истината е, че още не знам, но се надявам да разбера в най-скоро време, за да имаме време да се обадим и да го пратим. То дядо Коледа ще да се ли подаръци тази година, ти слушай ли? Надявам се, че ще получи и аз благодаря, че Димитър Илиев беше първият ни гост днес тук в стъклената къща. Стъклената къща, която е разположена на метростанция Стадион Васил Левски.